Госпожа Маргарита Караджова и диригентката Канатила Григорова да се качат на сцената. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Нека да ги аплодираме още веднъж тези прекрасни изпълнители от Република България, град Пазарджик. Ансамбъла получава плакет и диплом Best of the Best. Най-високото отличие на международния фестивал Балкан Фолк Фест България. Връчва лично директора на фестивала господин Душан Милкович. На сцената е главният художествен ръководител и хореограф Маргарита Караджова и диригентката Карантила Григорова. Best of the Best, най-високото отличие на фестивала. Уважаеми съграждани и гости, община Царево и лично кмета инженер Георги Лапчев горещо поздравява организаторите и изпълнителите от международния фестивал Балкан Фолк Фест България 2013. Завърши 38-ият концерт от програмата на международния фестивал Балкан Фолк Фест България. Концертите продължават на 28 август от 20 часа на лятната сцена в град Китен.